Кратка грана, да може да ги ползвали. За това злево. Добре, брат, това така, че карам по тебе. Долу, да? Между тях двата. А? Отдясно там имам пътека, те хора се вижда къде отиват по крилградата долу. Но там минахме ония ден. А не ли от горна страна пържа? Не. А то се бъдат ли точно там, аз пъл студи в тях, къде е един. Да. Давай да. Бутам, идвам. Презателния план. Пак идвам. Това я платнах. И не сега ти стрелям. Ще не се кият, не. Бутам. Бутам. Ще кият.
не да ги... Бутам? Добре, айде, оставям те, си чуем после.